Всяка година Френски институт България подкрепя Асоциацията на преподавателите по френски език в България съвместно с мрежата на Алианс Франсез в организацията на Международния франкофонски ученически театрален фестивал. Този фестивал, основан през 1993 година от Асоциацията на преподавателите по френски език в България, партньорство с Френски институт, се превърна с течение на времето във важно място за среща на многобройни български франкофони гимназисти. Фестивалът събира ученици от 14 до 19 години, изучаващи френски език в езикови или общообразователни училища. Тази година фестивалът ще бъде с променен формат, за да се впише в международната мрежа на фестивалите за франкофонски ученически театър 10 от 10. Той ще се състои в рамките на 2 дни и половина, а освен това ще има един ден предназначен за ателиета за учениците и преподавателите. Пиесите имат сходен формат, което ще улесни работата на журито и ще му позволи да оценява справедливо изпълнението на учениците. Създатели на програмата 10 от 10 са Ян Новак и Ирис Мюнюс. Предвидени са 8 награди – златна, сребърна и бронзова маска, маска за най-добри актьор и актриса, за млада надежда, за най-добро владеене на езика на Молиер и специалната награда на община Стара Загора. Театралната трупа, която спечели златната маска, ще бъде поканена да участва в театралните франкофонски срещи в Познан през май тази година. В конкурсната програма участват 10 трупи от 8 български града и трупа от Полша. Сред претендентите и трупата на гимназия Ромен Блан Стара Загора. Всяка година участват и трупи извън състезателната програма. Тази година те са 3. Традиционно ще видим лауреатите на Златната маска от миналата година, трупата на 35-то средно училище Добрив Войников, София, както и още една пиеса на същото училище. С голям интерес се очаква представлението и на гостите от Франция. На 28 април вечерта те ще представят Антигона на Софокъл. Всички пиеси ще се играят на сцената на драматичен театър Гьомилев.